Šta baba kdo tu kaže, ej babo ja. Ай! Да ти на Ja нас! si jadam mi to sa guzom. Да нямаш ли шишка? Дрифтува става. Компиро не ли би много сладко? Може пието не е толкова, ама компиро много сладко. Браво, така сега. Ма казвам Трае со кулинар. Веш кой тебе оста. Е, Макс, слушай, казвам даш помия, тя каже, траче, много Абе, проби от Ми така тебе иде та ост. Лажете, бе! Я лега! Гомно не едно. Чета! На търкви са мен вилюшка. Ми той вземе една вилюшка. Бе са, чека. Дека, бе. Я лега, мите, я лега към мене. Не, бе, бе, скука. Ке трябва да се гръбо. Не, сега, бе, аз за тебе, Локина. Абе, не, зимак, това ме зимак. Натио, ебам. Ата, перна една. Дай ръкави, дай перна. Гребата. Без края тя скям. Мени. Ти без коненди. Симоне. Бега от моето место, Мари! Значи е така право, горе. Па! Не така бе. Кай мито место, кай мен вилюшката ми фърли. Дей тя да застане. Я чекнах главки. Дай време да се концентрира. Бей, бе! Ости! Бей на мен! Бей, бе! Дай лепсе. Яля, бе. Оля. Бей, бе! Не отепам. Ости ми ръка. Ай, тепя! Без Ай, ти апли си! Я лега! Да не дава леп да взяме. Тя фарска! Аз като съм гол, еба си майк. Абай, тебе! Абе, това Антонио вземе на вилюшка, бе. Но взете ли Мята, фърли таквото и... Ми дуй ни малко да се е природа. Не имаш ли? А- Кумер, мръсно! Ж- Тука! Е. Италианско! А ти ще снимаш толкова сега. Не е HBO да става. Свата ост пак дока ми теяля. Ми те. Ще бъдеш. Ладно ти масо натре! А да пепълни да горе. Та утре ще отида ручкуваме. Що дал Бог. Има! Туни! Макарони! Сире! Свано, Макарони, Мите, яля, помите! Яля, брат, яля. То яля га! Муа праве лаще! Гомно се вършва. Не ли се озади ке ядеше? Мене ден тут си, шо? Не, сварно, Не ли ке ядеше всичко? И гомно ке ядеше? Аз гаси телефона и... Газ телефона да се апне, май. Яй се шо? Мите, бе! Лашите ми се така да ти спесат. Стоп! Ай, стане. Как е рекал? Бе, ти, те би навлажним телефона. Яля, мите, шишки. Може да колко им да снима, бе, мите? Това слабо. Любов е. Ха? Любов е. А, да, бе. Да, ще се Ай, аз се найде.